била най-бързо се катерила по дърветата от всички. Тя виж, че дребна. А виж колко много се е закарала. Да. Прави си легло. Къде измила пътеката. Това белото там всичко е сложено. Как отдолу е подкопала и те са го преди да натиснат това надолу. О, бе голема. А гърма ли? Гърма. И си събира слабата. Виж какви хуи лапички има. Сега дали ще се мушне да си легне? Сега няма се, силно тъпче. Къде го подкрая? Там бехме като иде. Да. Аре, давай, какво се чудиш? Милото животно. Ох, каква си топчица. Как не взима земя, само отгоре с ногти ги вади. Топче. И поглежда дали я гледам. Чуваш ли нещо гърмат? Нещо се гърми. Може. Как се казваше? Елена. Елена била тая. Представи си какво е меко милото. Пухкаво. Ленче. Се прави на луда. А? Прави се на луда, че я няма. Сега ще ни погледне. Много бързо се уморявала, нещо имала травма, като белели металицирането, нещо е бито. Не дишала с грите, дишала с корема. Нещо явно поредите има проблем. Хайде да го оставяме да си рие. Чай си ги вкара вътре къщи. Ще ги вкара ли? Не. Ще ги труба пред вратата, за да могат като влезе да си ги дърпат. Явно се готвят вече да легат. До нощно време става явно хладно. Но виж, че долу, като е отворено това, къде си направи циментовото да влезе, да такова, тя не ходи там. Тук си ги събира. Инстинкт.
Айде, чао! Нека е тръгна главното.